Добър ден! Казвам се Георги Неделев, от град Стамболийски съм. Фирмата ми се казва Братя Неделеви. Това е малък семейен бизнес от 3 братя, които заедно сме почнали. Започнахме преди 25 години. Първо направихме едно малко магазинче. Това малко магазинче, апетит идва с яденето. Направихме едно малко по-голямо магазинче. Ние се мотивирахме, направихме още един магазин. Сега вече сме с 5 обекта. Единият от тях е в село Цалпица, който сме в момента тук. С Метро ни почна отношението от първия ден, когато Метро се появи в България. Това е преди горе-долу около 20 години. За нас, търговците, Метро предлага цени достъпни, за да можем да купим стока, да можем да препродадем на добра цена. Колко повече вземеш, толкова повече по-евтино го взимаш, да можем да го препродадем, да можем да се борим срещу конкуренцията. Комбинираме продукти в Метро на зелените етикети, група круасани, група безалкохолно, група сирена и група миса. Предимството на цени на ниво в Метро е, колкото повече взимаш, толкова по-добре. Само на 1 януари фирмата ни почива и ако мога да откраднем по ден-два. Това нещо го правя вече 25 години, 28 да бъдем точни. На мен това нещо ми създава удоволствие. На някои хора, обича да играят в футбол, като Христо Стоичков. Другите, такива като мене, им харесва да правят бизнес. Това нещо ми харесва и затова се занимавам с този формат. Цял ден си с клиенти, с персонал. На мен това нещо, пак казвам, ми създава удоволствие и гледам да се развиваме и да правим още обекти. Вземи повече, спести повече. Метро. Имаме го!